Какво се случва с нас, когато любовта си тръгне? Как реагира сърцето, когато някой, който е бил част от ежедневието, изведнъж се превърне в спомен? Преживява ли мъжът по същия начин като жената? Има ли правилен начин да скърбим? А дали болката наистина си отива с времето? Днес ще се потопим в една тема, която засяга всички ни – раздялата. Но не просто раздялата като край на връзката, а онова дълбоко, почти невидимо вътрешно преживяване, през което минават мъжете и жените. Ще си отговорим на въпроси, които всеки от нас вероятно си е задавал в тишината на нощта. Какво направих грешно? Как ще продължа без него, нея? Нормално ли е да ме боли толкова? Остани до края на това видео, защото ще разгледаме не само психологическите разлики в преживяванията между мъжете и жените, но и как те намират пътя обратно към себе си след раздяла. Ще има истории, лични размисли и малко надежда, защото в края на всяка болка, ако й позволим, идва изцеление. Част първа. Когато мъжът остане сам, има моменти, в които мълчанието на един мъж казва повече от 1000 думи. Когато една връзка приключи, светът му не се срива шумно. Той не плаче пред всички, не крещи на висок глас. Вместо това се отдръпва, вглъбява се, започва да носи болката си като невидим товар. Понякога се преструва, че всичко е наред, докато вътре в него бушуват бури. Мъжът често не намира думи, за да опише какво чувства. Вместо това се хвърля в работа, в проекти, в ежедневието, понякога дори в мимолетни авантюри. Но нищо не успява да запълни празнината. Не защото не опитва, а защото празнината не е само липсата на другия човек. Това е празнината от несподеленото, от липсата на разбиране, от отсъствието на онази емоционална котва, която само любовта може да даде. След раздялата мъжете често изпитват неочакван срив. Самочувствието им се разклаща. Изведнъж изникват въпроси, които никога не са си задавали. Бях ли достатъчен? Дали тя някога ме обичаше истински? Какво сгреших? Въпреки че могат да изглеждат силни отвън, много често мъжете се чувстват изгубени отвътре. Без нея, без насока. Трудността не идва само от самата раздяла. Идва от това, че той вече не знае кой е без тази връзка. Няма с кого да сподели деня си, няма кого да прегърне вечер, няма за кого да се тревожи. А това поражда самота. И не каква да е самотата, която се промъква в тишината, когато останеш сам със себе си. Много мъже се опитват да притъпят болката с повърхностни развлечения, излизания, нови запознанства, алкохол. Но когато светлините угаснат и шумът отшуми, остава едно тягостно усещане за загуба. И тогава, в тази тишина, започва истинското изправяне пред себе си. Там се крие възможността за промяна, за осъзнаване, за израстване. Част втора. Когато жената се оттегли. Жените преживяват болката различно, не по-слабо, а просто по-видимо. Те плачат, те споделят, те говорят с приятелки, майки, сестри, изписват чувства в дневници, говорят на глас, позволяват си да страдат. И макар това да изглежда емоционално и понякога драматично, именно тази откритост често им помага да преминат по-бързо през мъката. Когато една жена загуби любовта, тя преживява болката на всяко ниво – физически, емоционално, психически. Не спи добре, не се храни или пък яде твърде много. Често сменя настроенията си. Една минута е тъжна, в следващата – гневна, но въпреки всичко тя се движи напред. Стъпка по стъпка, събира се отново. Жената преживява раздялата през въпроси, търси смисъл, опитва се да разбере какво се е объркало. Не защото иска да се самонакаже, а защото има нужда от яснота. Често именно този процес на вътрешно търсене й помага да израсне, да научи нещо ново за себе си и за това какво иска в бъдеще. Тя не бяга от болката, тя я прегръща, преминава през нея. И в това има огромна сила, защото всяка сълза, всяка безсънна нощ, всяка самотна разходка, всичко това я доближава до момента, в който отново ще се усмихне истински. Разликата при жената е, че тя обикновено не чака болката да отмине, а я преживява активно. Понякога ще потъне в себе си, понякога ще се отдаде на изкуство, на писане, на ново хоби.
Но всичко това е част от процеса на самолечение, а това я прави по-силна, отколкото изглежда. Част трета. Не е само до пола, зависи и от връзката. Колко дълго сте били заедно? Каква е била динамиката между вас? Имало ли е уважение? Чувствал ли си се ценен? Тези въпроси са ключови, защото не всяка раздяла боли еднакво. Различно е да се разделиш след кратка, но бурна връзка и съвсем друго, след години на съжителство и общи мечти. Понякога раздялата не е внезапна, тя започва тихо, в думите, които спират да идват, в погледите, които избягват, в тишината, която се настанява между двама души, докато живеят заедно, но вече не са заедно. А когато най-накрая се произнесе думата «край», болката не идва от самото скъсване, а от цялото натрупване, което го е предшествало. Има и случаи, в които раздялата идва като шок, изневяра, лъжа, внезапно решение. Тогава травмата е още по-дълбока. Човек се чувства предаден, удря го не просто загубата на другия, а крахът на доверието. А когато доверието е разбито, възстановяването е дълго и тежко. Затова не можем да сложим всички в една категория. Не всеки мъж страда еднакво. Не всяка жена преживява болката по същия начин. Всичко зависи от контекста, от любовта, която сте имали, от болката, която сте понесли, от надеждите, които са останали нереализирани. Част четвърта. Личностно израстване след раздяла. Раздялата е възможност. Колкото и парадоксално да звучи, болката от загубата може да се превърне в път към себе си. Тя ни принуждава да спрем, да се вгледаме, да преразгледаме кои сме и какво искаме. Именно в най-трудните моменти често откриваме най-силните си страни. Мъжете и жените, преминали през раздяла, често откриват нови пътища. Един започва да се грижи повече за себе си, физически и емоционално. Друг преосмисля ценностите си и търси по-дълбоки връзки. Трети най-накрая следва отложените си мечти. Болката, ако й позволим, става трамплин към личностно израстване. Истинското изцеление започва, когато спрем да се питаме защо се случи това и започнем да се питаме какво мога да науча от това. Когато приемем, че не всяка загуба е провал, а понякога просто завой по пътя към себе си. Част 5. Времето. Лечителят, когото не разбираме. Времето е най-големият мистик, когато става дума за болката от раздялата. Много хора казват, че времето лекува всички рани, но малцина осъзнават как точно се случва това и колко бавно и деликатно става. Когато сърцето ти е разбито, ти искаш облегчение веднага, искаш да спре да боли, да си върнеш усмивката и да забравиш, но времето не действа като магическа пръчка. То е процес, който изисква търпение и отдаденост. Всеки ден, когато се събуждаш след раздялата, ти си предизвикателство към себе си. В главата ти може да препускат мисли за спомените, за онези моменти, които вече никога няма да се върнат. Понякога се питаш дали ще има друг човек, дали някога ще бъдеш отново щастлив. Тези въпроси не са странни, нито необичайни. Те са част от пътя към изцелението. Времето те учи на търпение. Първите дни и седмици са най-тежки и понякога изглежда, че болката няма да отмине. Но постепенно, малко по малко, започваш да чувстваш по-слаб пулс на тази болка. Тя не изчезва напълно, но става по-управляема. Започваш да виждаш себе си не само като жертва на раздялата, а като човек, който има силата да продължи напред. Времето също така ти дава възможност да погледнеш назад с по-голяма яснота. Тези моменти на дистанция ти позволяват да оцениш не само грешките, но и хубавите моменти. Научаваш, че няма идеални връзки и че всяка любов носи както радост, така и уроци. И най-важното, разбираш, че раздялата не е край, а част от пътя към личното израстване. Но времето не е само пасивен наблюдател. Ти си този, който го използва. Можеш да избираш дали да си в капана на миналото или да се отвориш към бъдещето. Времето ти дава шанса да преоткриеш себе си, да се научиш да обичаш отново. Първо себе си, а след това и другите. Част 6. Ново начало. Какво следва след края? Когато една връзка свършва, много хора се страхуват от празнотата, от неизвестното, от това, което предстои. Но раздялата всъщност е възможност, врата към нови хоризонти и нови преживявания.
Това е моментът, в който можеш да поставиш началото на по-добрата версия на себе си. Първата стъпка към новото начало е приемането. Приемане на факта, че миналото вече не може да бъде променено, че болката е част от живота, но тя не те определя. Когато приемеш раздялата, започваш да си прощаваш на себе си и на другия. Това прощаване носи освобождение и лекота, които са основата за новия старт. След това идва времето за самооткриване. Много хора след раздяла започват да търсят нови интереси, да развиват таланти, да пътуват или просто да прекарват повече време със себе си. Тези моменти на самоосъзнаване са безценни, защото ти показват, че можеш да бъдеш щастлив и пълноценен самостоятелно. Не на последно място е и моментът на нови връзки. Важно е да подходим с отворено сърце, но и с уроците, които сме научили. Не бързай да заменяш старото с ново, а се увери, че си готов да обичаш отново. Новите връзки могат да бъдат прекрасни възможности за радост и растеж, но само ако сме научили уроците от предишните. Новото начало не е само за любовта, то е за живота като цяло. Нови приятелства, нови цели, нови мечти. Всеки край носи в себе си семето на ново начало. Ти си този, който решава дали ще го засади и ще го отгледа. Послание към онези, които още ги боли. Ако гледаш това видео и все още усещаш болката от раздялата, искам да ти кажа нещо важно. Твоята болка е валидна. Твоята тъга е истинска. Не бързай да я потискаш или да се чувстваш слаба заради нея. Болката е част от пътя ти. Но знай, че не си сам или сама. Много хора минават през същото, през тази тъмна долина на самотата и загубата. И точно там, в тази тъмнина, се ражда светлината, силата, която ще те изведе на нови висоти. Вярвай в себе си. Вярвай, че всеки ден носи нов шанс. Дори когато изглежда безнадежно, дори когато мислиш, че няма изход, има. Този изход е вътре в теб. Ти си по-силен отколкото си мислиш. Позволи си да обичаш отново себе си, живота, бъдещето. Отвори сърцето си за възможностите, които те очакват. Не забравяй, че всяка раздяла е начало на нова история. Твоята история продължава. Тя е пълна с надежда, с възможности и с любов. Благодаря ти, че остана с мен до края. Ако това видео ти помогна по някакъв начин, сподели го с хора, които имат нужда да чуят тези думи. Абонирай се за канала, за да не изпускаш следващите истории и подкрепа. И не на последно място, помни, ти заслужаваш щастие.